Здравейте! Ще ви покажа една много интересна програмка, която открих наскоро, Stylizer. Това е един CSS редактор. Много хора, които се интересуват от веб дизайн или от хора, които просто имат сайтове и са решили да променят нещо в тях, могат да използват. Тя е лесна за употреба, елементарна. И сега ще ви покажа нейните възможности. Така, избираме един сайт, да кажем, аз съм си избрал този. Копираме адреса и ще поставяме в програмата Stylizer. Но преди това ще ви покажа този браузър е Mozilla Firefox. Мисля, че се вижда. Ще ви покажа плагина Firebook, който много прилича на Stylizer. Това. Много хора предполагам са работили с него. Той има един инспектор, който много ми харесва, с който може да се разбере коя част от CSS стила за кой елемент отговаря. Както виждате, да кажем за зеления текст, отговаря ето тази част. Може да го променим на черен. Само че както виждате, сбъркахме леко. Повтарям операцията. Тук нещата са изцяло виртуални. Щом опресним и всичко изчезва. Нямам проблем. Значи ще направим черен цвят. Както виждате, веднага се промени, но всичко е на виртуално ниво. Мисля, не може да развалите нищо в сайта, какви глупости да направите. Така, за сега затваряме Firebook. Много интересна програмка и 100%, много голям процент от вас се чува за нея. Така, копирахме адреса и отваряме Stylizer. Значи тя за мен е програма от много поколение, която е с много упростен интерфейс и е супер лесна за работа. Дори за хора, които изобщо си нямат понятие. Така, първото, което виждаме е, че тук натискам да продължи, за да засече, веднага засича таблицата с CSS стила. Така, първото, което забелязваме е, че в малки прозорци сайта не се изобразява добре и ще разберем защо. Ето тук има едни инструменти, горе в левия ъгъл, под иконката на Firefox. Избираме Bullseye. Така, може да натиснем и Space. Bullseye избираме. Това е инспектор, като в Firebook на Firefox. Както виждате, по същия начин инспектира коя част от частите от сайта и съответно като чукнем по тях ще ни покаже коя част от CSS стил отговаря за тяхното изобразяване, отобразяване в сайта. Така, не искаме средната част да разберем и контента, мисля, че се нарича. Как е изобразен, чукаме върху него и виждаме веднага, че е зададена ширина 80%. Според мен трябва да направим на 100%. Значи, както може да редактираме, както с клавиатурата, така и от тук. Виждате. Просто поставяме бутона тук, натискаме левия бутон и почваме да движим мишката. Така, ще оставим на 100%, мисля, че добре да се изобразява. Другото, което е, при всеки път, когато искаме да инспектираме коя част от това, трябва да натискаме този бутон. Най-бързо, без да го натискам, става с Space. Хоп, Space и сме готови. Значи, искам да сменя зеления текст. Веднага се появява. Тук нещата са опростени още повече. Натискаме върху цвета, веднага се появяват цветове. Може да смениме, те веднага се изменят. Както виждате, има си и пипетка, с която може да движиме дори и извън екрана на програмата. Така, цветове да се изменят в реално време. Аз ще избера да кажем, ми харесва син, или пък искам да го направя в цвета на
този цвят тук. Това си ми харесва. Айде. Това си ми харесва. Така. Друго, което мога да променим е пак в сайт. Друго, което искам да променя, да кажем големината на текст е тук, в тези икони. Така, търсим кое отговаря за това нещо. Явно това е обикновено се отобразява в началото на кода. Да кажем, ще изберем този текст. Мисля, че беше по-просто. Така, ето виждаме веднага, че големината на текста е 13 пиксела. Ще направим лекси експеримент, ще го намалим. Виждате, това въобще не се чете. Но ако го увеличим, тъй като са зададени разстояния между отделните компоненти на сайта, го увеличим прекалено много, виждате, че става мазиво. Каша. Лека каша става, така че трябва да внимаваме с тези неща. Така, друго, например, не ми харесва логото, как стои. Малко ми е надолу, малко ми е надясно. Виждаме, че то са зададени отстояния отгоре и отляво. Така, ще променим отгоре, както виждате, ще експериментираме с това. Може да го движим нагоре, надолу, където си искаме. Много просто и лесно всичко става. Другото отстояние отляво може да го изравним. Така става прекрасно. По същия начин мога да променим, като чукаме тук този стил цвят. Виждате колко бързо се работи с програмата. Виждате колко бързо се работи. Просто е невероятно. Така, мисля, че нещо не направи така. Така, ето този текст. Ето това ще отговоря. Променяме. Това ми харесва. Идеално, прекрасно. Всичко става много бързо. И накрая, когато най-хубавото е, че при Firefox всичко е виртуално и за да променим нещо, трябва да отидем в таблицата с стила, да я намерим в сайта и да променим. Тук, когато решим да затворим прозореца, ни се предлага опция всичко да бъде сейфнато. По-прекрасно от това няма. Натискаме Save, отваря SafeTP клиент, в който ако въведем адреса на сървъра и се логнем с парола и зададем в коя папка точно искаме да бъде съхранен новия CSS стил, то по принцип подразбирано се отваря, правим връзката Save и всичко е променено. За секунди, буквално за секунди. Това е за сега.